Искате ли да отглеждате големи, висококачествени картофи като мен? Препоръчах този тор за картофи на всички мои приятели фермери. Специално формулиран за растения, той е богат на основни хранителни вещества като калий и фосфор. Едно пакетче се разтваря в 25 литра вода. Просто го напръскайте равномерно върху листата на растението, за да помогнете на картофите си да растат бързо. Не съдържа хормони и е изключително безопасен. Подходящ за картофи, фъстъци, сладки картофи и различни кореноплодни култури. Цената е много достъпна в момента, не го пропускайте.